От 8 до 10 август лесопарк Пчелина в Разград се превърна в епицентър на мотоемоциите и рок-музиката. Мотоклуб Лудогорски братя със съдействието на община Разград и местни спонсори организира традиционния национален мотосъбор, който тази година привлече участници и гости от цялата страна. Петък вечерта започна с пристигането и настаняването на десетки мотоклубове и индивидуални мотористи. След официалното откриване в 19 часа публиката се наслади на игри за деца и възрастни, които внесоха много смях и забавление. Кулминацията на вечерта бе концертът на група Diversity, която разпали сцената с енергично рок звучене. В събота, точно в 13 часа, централните улици на Разград бяха огласени от рев на двигатели. Мотообиколката се превърна в истинско зрелище за жителите и гостите на града. В неделя